Защо регистрацията на търговска марка може да бъде много полезна за вашия бизнес? Регистрацията на търговска марка не е просто формалност. Това е защита от нелоялна конкуренция и имитация. Как става процедурата по регистрация на търговска марка? На първо място трябва да се провери в съответните регистри дали тази търговска марка не е вече регистрирана от друго лице. След което се подава заявление пред Патентно ведомство или Европейската служба по интелектуална собственост за регистрация на марката. Има съответни срокове, при които протичат пред съответните институции. Те правят проверка за това дали вашата марка отговаря на изискванията за регистрация, след което, ако всичко е окей, се издава удостоверение за регистрация на вашата марка. В случай, че имате нужда от професионална помощ по казуси, свързани с регистрация на търговски марки или представителство пред Патентно ведомство и Европейска служба по интелектуална собственост по други свързани въпроси с търговски марки, може да се обърнете към мен на посочените по-долу контакти.